Наградата е награда. И това е една абсолютно неочаквана награда за мен, защото точно тази вечер въобще изобщо нямах намерение и нямахме намерение от асоциацията да се дава тази награда. И изведнъж аз чух името от доктор Павлова и си казвам какво става. Аз мисля, че заслужавам такава награда, защото цялата ми любов и всичко, което съм правила през годините в практиката ми, в това да я организирам, да я разширявам, да я подобрявам, да подобрявам себе си и като лекар, и като човек, е била насочена само към това да давам най-доброто в името на добрата дентална услуга и в името на едни щастливи усмивки на моите пациенти, съответно и аз да се чувствам удовлетворена и щастлива. Това е за мен наградата. Незаменима, безценна, скъпа, защото е от асоциацията, която ме е подтикнала да тръгна към промяната и всеки един от тази асоциация, всеки член, приятел от тези специални хора е допринесъл за това аз да стана по-добра, да се науча на нещо повече, от всички събития, които правим и наистина изключително съм благодарна. Благодаря на асоциацията. Тази вечер наградата беше доста неочаквана, но се радвам, че я получих. Най-вероятно тя е за заслугите с софтуера, който правим GoDento. Надяваме с него да помагаме на всички дентални практики в България и да се развиваме и да вървим заедно напред. Беше страхотно, благодаря ви. В организацията на денталните менеджери членувам вече повече от 4 години. Много съм щастлив, че си партнираме, обменяме много важна информация и за мениджмънта, и за бизнеса, и за чисто клиничната работа в нашите клиники. Надявам се това да продължи и за напред и да привличаме все повече и повече членове. Благодарим за невероятната изненада, която доктор Павлова и Асоциацията на дентални менеджери ни поднесе. Изключителна чест е за нас тази награда и се надяваме, че това ще ни е нужният тласък както към усъвършенстване на денталната практика, така и на самите нас като хора и професионалисти. Благодарим за съществуването на тази асоциация и за невероятните събития, която организира, защото да вървиш по този път сам е изключително трудно. Заедно сме по-силни и се надявам да продължим така занапред. Благодарим, че ни виждате, че ни подкрепяте и мотивирате. Когато се тръгнем от тук, ние носим един заряд на доброта, а точно това е, което опитваме да носим в себе си и да предаваме на нашите пациенти. Благодарим, че ни виждате, че ни подкрепяте и мотивирате. Когато се тръгнем от тук, ние носим един заряд на доброта. Това е нещо, което искаме да носим в себе си и да даваме на нашите пациенти.